И към обстановката в Москва, часове след като бойците на Вагнер спряха похода си към руската столица. Докато част от жителите и смятат действията на Пригожин за предателство, други казват, че се е разминало най-лошото гражданска война. В Москва хората изглежда почувстваха облекчение, след като тежко въоръжената колона от наемници на Вагнер не стигна до столицата и пое обратен курс. Някои хора смятат, че поведението на Пригожин може да се тълкува като измяна, докато други бяха удовлетворени, че е бил избегнат най-лошият сценарий. По принцип, изхождам от факта, че има едни въоръжени хора, които са извън закона. Като юрист разбирам, че това винаги влиза в противоречие с закона. Независимо дали тези хора влязат в града или воюват на фронта. Но всичко бе решено благополучно и слава богу, Пригожин се отказва от плановете си. Харесвах това, което Пригожин каза и направи преди, но това, което направи сега е предателство. Защото той тръгна срещу нас в такъв важен момент. Това е грешно, да следва личните си политически амбиции, които разкръси с щипка патриотизъм. В Москва мерките за сигурност бяха затегнати. По улиците излязоха тежко въоръжени войници и милиционери. На различни места бяха разположени картечни гнезда. Дори понеделник бе обявен за неработен ден, за да се гарантира безопасността на гражданите. Сега хората очакват режимът на контратерористична операция да бъде отменен. Пригожин прие сделка, договорена с посредничеството на президента на Беларус Лукашенко, и отмени нареждането си за поход за справедливост до Москва.